Използването на вградени функции за изчисляване на сума, средно, минимална или максимална стойност може да стане от бутона AutoSum, където избираме съответната функция. В началото са изброени най-често използваните функции. Това е за сумиране. Функцията Sum. Трябва да намерим общата площ на континентите. Ето, намираме сумата. В тази клетка трябва да намерим средната височина от всички средни височини. Затова се позиционираме в тази клетка. Избираме функцията Average за намиране на средната стойност. Внимателно оглеждаме Excel кои клетки ни загражда. Можем чрез маркиране да посочим правилния диапазон от D4 до D10 в случая, аргументите, областта от клетки. В тази клетка трябва да получим максималната височина, т.е. най-високата, най-голямата от най-високите точки. За целта ще използваме функцията Max. Максимум. Маркираме отново диапазона от клетки и в тази клетка трябва да намерим най-малката височина. Избираме функцията Min. В случая виждаме, че Excel загражда само до минус 155, което всъщност е грешка. Трябва да маркираме правилната област от клетки и получаваме колко е най-малката височина. Използването на абсолютни адреси. Трябва да изчислим какъв е процента на всеки континент спрямо общата земна площ. Когато търсим относителен дял, част от нещо или процент от нещо, съответно делим стойността на или площта на всеки континент спрямо общата земна площ. Формулата отново въвеждаме знака равно и задаваме изчислението. Площта на континента Австралия делено на всичкото, което вече сме го намерили. Получаваме конкретната стойност. Ако искаме да копираме формулата, ето как изглежда формулата B4 делено на B11, ще трябва да издърпаме додолу. Получава се следната грешка. При копирането на формулите, относителните адреси автоматично се увеличават с 1. В случая имаме формулата B4 делено на B11, което ни е всичкото. В следващата клетка формулата се променя на B5 делено на B12. B5 ни е площта на континента Азия, а B12 вече клетката е празна. И надолу продължава по същия начин, което означава, че имаме деление на 0. Но дори да имахме някаква стойност в тази клетка, формулата вече не е вярна. Тоест, единият вариант е да изчисляваме във всяка клетка по-отделно. А ако искаме да си спестим писане, да стане по-бързо, трябва да фиксираме клетката, която ще се повтаря. В случая това е клетката B11. Трябва да използваме така наречените абсолютни адреси. Тези адреси, при тях се появява знака за $. Най-бързо и най-лесно, освен чрез клавиатурата, разбира се, можем да добавим доларчетата чрез клавиша F4. Кликваме във формулата в този адрес, който ще искаме да фиксираме, т.е. B11, и натискаме клавиша F4. Автоматично се появяват знаците за $. Ако натиснем още веднъж F4, доларчето остава само пред реда. Това са така наречените смесени адреси. При третото натискане се появява доларче само пред колоната. Остава само относителен адрес и отново се връщаме към абсолютните адреси. Сега вече формулата е коректно изписана и може да бъде копирана в останалите клетки. Тези стойности
трябва да оформим като проценти в раздела Home. Освен чрез бутончето Person Style, можем да използваме и отпадащия списък различни формати, които можем да изберем. Формата Percentage оформя числовата стойност като процент, умножава числото по 100 и добавя знака за процент. Оформя с два знака след запетаята. Това е за тази задача, където трябваше да изчисляваме относителни адреси или проценти. Абсолютните адреси могат да се използват във формули с умножение, където трябва да се умножава с една и съща стойност. Не е задължително винаги да бъде само с деление, могат да се използват в различни формули, свързани с различни действия. Единствено трябва да се съобразяваме коя клетка ще се повтаря и коя клетка трябва да фиксираме с този абсолютен адрес.